Здравейте хора! Съжалявам, че не сме се виждали близо повече от месец всъщност. И сега ще продължавам клипчета за... Сега няма съм точно бюти влогър. Ще ви покажа нови присъски, събени неща, продукти, нещо такова. Да, надявам се клипове да продължават да са ви интересни на вас. Нека да започваме. И да, днешния клип е нови придобивки. Нека да започваме. Почти на всички помня, не на всички май помните, да. Почти всички са закупени днес. Първо си купих ето тази чаша, която е като на Starbucks, която е лев 80 и е от нехранителен магазин. Тъй като живеем до един такъв магазин, има вътре само чаши, порцелан. Мисъл, неща за кухнята. Нещо такова. И там си харесвах ето тази чашка, която е лев 80 и много ми харесва. Имаше в оранжево, синьо, сето. В принцип, ще да взема сето синьо, но не ми харесва това сето синьо, което беше. Ако имаше тъмно синьо, ще да си взема. И малко по-различно синьо, светото не ми харесва толкова. И зелено. Това е жълто. Избрах си цялата чаша, защото жълтият цвят ми е втория по-любим. Първият ми е син, но тъй като не ми харесва, да. Избрах тази чаша. Това е ето този шампуан, който е 2 и нещо, който е на Тел Бебе и не съм се къпала преди с него, но има горе-долу приятна миризма. Един път само се изкъпах с него, защото той ми е от преди 3 дни. 200 мл е и е с лавандула. Да, горе-долу, после косата ми стана малко по-мекичка от него, така че може да го пробвате, ако желаете. Следващото пак е шампуан и ето този шампуан, който е на балея. И по принцип всеки път имаме в банята такъв шампуан, всякакви смисъл на балея. Имаме един в банята, който също е на балея, само че е с нар, а този е с жасмин. След което преминавам към едно нещо, което не е точно от гримове или някакво такова. Това е ето това пликче, което струваше също лев 80, което е много сладичко и има ето тази картичка. И взехме го поради причината, че си купих днес това тефтерче, което ще ми е за село да си записам някакви неща, които трябва да свърши на село. То струваше 4,40 това тефтерче. И тъй като много ми хареса този плик, реших да си го пъсна, да си го взема. То беше лев 80. И така ще си го нося, ще бъде плика също на село. То е с такива старинни страници. Не се вижда много. Не знам, но много ми хареса. Ето го и отзад. И на него пише тук all time, тъй като в старо време, в старите времена в Америка, в Англия, да, в Англия, това е тефтерчето и пликчето. И останаха за жалост само 2 неща. И това е ето това много сладко портмоненте, което имам вътре, 20 лева. И ученическата ми карта. И то струваше 6 лева. Тук имам картата ми за читалището, нали, за библиотеката. И тук са ми 20 лева. И тук е най-нормално насам. Тук имам пари. Това е компонентите, както казах, се върши 6 лева. И това е лече, което струваше 20 лева и има едно като емблемка, на което пише
University of Nevada, Las Vegas. Да. Приятно е, нещо е нещо. Да, това беше клипа. Надявам се да ви е бил интересен. Ако е така, можете да ми дадете thumbs up и да се абонирате за канала ми. Чао! И може да ми давате отдолу идеи за клипове. Чао, хора!